Една реставрация обикновено изисква почти неизбежно и възстановяването и рефрешването на интериорния салон. Затова не случайно на нашето изложение сме поканили и специалистите от TaylorMade, които имат на разположение в момента 3 автомобила, тяхно производство, като един от тях е Triumph MK3 Spitfire от 1968 година. Произведени са от цялата серия 315 000 броя, но конкретно от този модел MK3 са произведени 65 200 автомобила. Мощността е 75 конски сили, ускорението е 13,4 секунди. Произвежда се от 1962 до 1980 година. Колата е издържана абсолютно 100% в най-добрите английски традиции. Triumph и MG са емблеми на английския дизайн, с който тези автомобили радват почти всяко ретро шоу. Тук в случая интериора е дело на TaylorMade Studio. Преминаваме покрай една реплика на Ferrari 250 GT от 57-62 година, за която знаем в оригинално състояние, че са произведени едва 212 бройки и днес е на непостижимата цена от над 15 милиона евро. В конкретния случай разполагаме с основа на BMW Z3 с мощност от 190 конски сили и гарантирано удоволствие с предвид на много успешната реализация на този автомобил, който има интересен интериор и визия, която изключително много наподобява Ferrari 250 GT от епохата на Dolce Vita. Както виждате, имаме изключително атрактивно представяне на този щанд с един Chevrolet половин тон от 1931 година, така наречения пикап от половин тон. Основно това е автомобил, направен по желание на клиента с съответните гуми. Двигателя вместо 50 конски сили е 350 конски сили и е направен по желание на клиента във всяко едно отношение, както двигател, задвижване и интериор.